Слава да бъде на името ти, Господи, и благодарим ти, че ни събираш отново на вечерна молитва тук, на това свято място. Вярваме, Господи, че ти си тук със своя дух посред нас и те молим да ни простиш всичко, каквото съгрешихме, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Бъди милостив към нас, Господи. Молиме те да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изцериш, да ни утешиш, да ни насърчиш, слава да бъде на името ти, Господи. Молиме ти, Душе Святи, бъди с нас в това събрание, ти ръководи това събрание. Дойди, Душе Святи, между нас. Вярваме, че ти си изпратен, за да ни припомни всичко, що Господ Исус Христос е говорил на светите апостоли и на светите пророци. Говори ни и на нас, да бъдем близко до Господа, да бъдем с Господа навсякъде и винаги и вярваме, че сме в безопасност. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, че си тук посред нас, поклон на святото ти име. Отче святи и правени, погледни милостиво на това малко събрание. През кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Син и помилвай ни, и благослови ни, и ръководи ни, и нека ти бъде угодно това наше събиране, четене на Словото, разсъждение върху Божието Слово и опази ни, Господи, от нечестивите. Господи, ние подозираме, че особено и царените от рак има някаква връжда против тия хора, слава да бъде на името ти. Алилуя! Молиме те, пази другите изцерени през миналата година. Има 7 или 8 още хора изцерени от рак. Ние те молиме да ги опазиш от нечестивите, от тая конспирация против здравето на населението. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи. Опази домовете ни, църквите ни, народа ни. Опази ни, Господи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти. Благодариме ти, славиме ти, те величаваме, свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Yeah.
Една светица
Идите на ченици, имаш ли? Мога да разкажем. Десет деня, в който преди много време, в 300 и някоя година, по времето на императорстване на Ликини, имало един полк, в който 40 мъже, не знам какво съединение е било това в този полк, 40 дали е било от типа на рота или друго, 40 мъже били християни и всички заедно ходили по задачи, където ги пращат и когато са били в битка, също са били заедно. Имали са дори случаи, в които всички други хупват да бягат от бойното поле в страх, в ужас, а те са оставали и знаеки, че уповават на Господа, са оцелявали дори без рана. И там един Агриколай, войвода, сигурно той е бил полковия командир или да, водача на легиона, защото полк и легион вероятно тогава е било нещо сравнимо. Агриколай решава да изпълнява Божиите заповеди, императорските заповеди, защото Ликини се е разпоредил отново да се проведе така насилие над християните, да бъдат накарани да се поклонят на езическите богове. И всички са знаели от това формирование, че тия мъже са християни и им казват, ето ще трябва сега да се поклоните, обаче те отказват. И са казали съвсем категорично, че няма да се поклонят на езически божества и че единствено се покланят на Господа, на Святия Троичен Бог и че за тях каквото и да се разпорежда и каквото и да се върши върху тях, може да бъде извършено върху телата ми и че земните началници нямат власт над духовете на тия мъже. Там са едни имена, които аз ще опитам да ги намеря, но един от тях е Кандид и още няколко имена, но интересното е, че започват да ги мъчат. Така се разпорежда Ликини е разпоредил твърдо местния Агриколай, той очаква императорски пратеник специален, който по едно стечение на обстоятелства е подобен на този императорски полководец или там военачалник Лиси, който спасява святия апостол Павел от мъжете, които искат да го убият на секунда там в времето на неговото арестуване. И този се казва Лиси. Вярно е, че около 270 години по-късно от тия събития, но Лиси пристига и той започва да измисля разни мъчения за тия християни, защото Агриколай е служил с тях заедно и му било така доста мъчно и трудно да изпълнява заповедта на императора и същевременно и да противостои на тези мъже, доблесни и най-неустрашими войни от целия полк, там легион. Много пъти първо започва да ги бият с камъни през устата, обаче той Лиси като хваща един камък и се засилва да удари един от тях, който изповяда и говори
вместо всички, че няма да приемат никакъв поклон спрямо друго измислено божество, освен към истинския Бог. Камъкът така се завърта, че удря Агриколай, там местния пълководец, който е. И вместо да се покаят от тия събития, тия двама императорски там представители, те продължават да се борят с Бога, фактически, докато мъчениците страдат, бият ги, изтезават ги и се чудят какво да измислят, стигат до едно решение да бъдат потопени голи в едно съседно езеро. Това е събитието става в град Севастия, който е в южната част на Армения. Това е източна Мала Азия. И наблизо имало езеро и това е в първите дни на март, като сега. Тоест, това и днешния ден е определен за честването им. Но е било много студено тая година, всичко е замръзвало. И в това езеро, което е замръзнало, са изчупили леда и са потопили тия мъже там да замръзнат през нощта. Като са оставили стража наоколо и един тъмничен стражар, който ги е съпроводил до там от тъмниците. Наблизо обаче са сковали една като баня и сауна, както са правили от дървета по-рано, такава полкова. Те могат да я изпълнят много набързо за няколко души вътре, която запалена с горещи камъни, там върху които се излива вода, има пара и така нататък, както си е по реда, като за баня. За да ги съблазни и да може те да се откажат от всичко, само и само да бъдат затоплени и да оживеят. И някъде в първите дни, първите часове на нощта вече, вероятно след полунощ, един от тях не издържа и хуква към тази баня, но стигайки до прага на банята, умира. А тъмничният стражар, стоейки и наблюдавайки какво се случва, вижда, а през това време войниците пеят. Пеят и прославят Бога. Имали си техен псалм, който си го пеят в трудни моменти. И тъмничният стражар вижда голяма светлина и венци, които слизат от небето към тия мъже. И се очудил, че венците не са 40, а 39. Той тогава разбира, че всъщност този, който се е отказал от изпитанието, няма да получи венец. И казва, и аз съм християнин, и се хвърля дрехите, снаряжение, всичко остава, събужда другите, защото те били заспали, стражари, които са стояли наоколо, изпратени там да охраняват, за да не напусне никой езерото, и отива и той влиза при тези мъже в езерото, които продължават да пеят и оцеляват до сутринта живи и сигурно и здрави, защото сутринта отиват там и началници и други и ги намират там и вместо да се покаят за злите си дела, тръгват да им измислят нови мъчения, след което вече се изморяват от мъчения и ги екзекутират, но чупят им по особено мъчителен начин, чупят им коленните стави. И това са ужасни болки. Знаете, че по този начин с чупване тези, които са разпънати на кръст, им се прекратяват мъките, защото т.е.
още по-тежко им става, но умират много бързо, да не продължават мъките им, да речем, по-дълго. Но в случая тези мъже загиват и за да не могат да ги погребат, християните ги изнасят на клада да бъдат изгорени извън града. Изнасят ги на клада, та майката на едното от момчетата се е молила през цялото време, плашейки се да не би той да се отрече от Бога. И е била там и е помогнала единия от които още не е бил съвсем починал и са го оставили, явно е дишал още, тя го е взела и го е носила, за да не изостане от дружината си, всички да са заедно. След като изгарят телата им, костите обаче остават, не са изгорели. Тия костите решават да ги хвърлят там в реката, която явно минава и захранва това езеро и продължава нататък, но те самите, вече като Божии ангели, се явяват на местния епископ и му казват: извади костите. И те ги изваждат и ги поставят там в гробница и по този начин много чудеса стават така в време и по случай тези Божии угодници. И оттам става това прославяне, включително и нашия цар, свети Йоан, извинявам се, че така, да, Йоан Асен II прави църква в Търново, да, свети 40 мъченици и там той получава от тяхните мощи, получава там частица в тази църква. Тя е, значи, църквата е построена по повод на същата дата, той побеждава, мисля, Теодор Комнин на 9 март 1230 година. Да. Да, точно. И в тая чест решава, че трябва да така уважи тези мъченици, които са страдали за вярата. Така, кажете една песен и ние да почитаме мъчениците, да ни бъдат за пример, да не се уважаваме и така. Да не се предаваме. Да не се предаваме лесно и... Точно. 158 си милостиви Боже наш. Tebe milostivi Otče naš, koji to na nebesata si, poslušaj molim naši glas, da se svetime to ti. Glas, da se svetime to ti, da dojde carstvo to tvoje, da bude volja ta tvoja, kak to je gore na nebe. Всичката земя, както е горе на небе, та и по всичката земя, хляба насъщен дай нам днес, прости ни наше грехове, както прощаваме без лъс,
Светия апостол Павла до Римляните, 2 глава. И тъй, не извиняем си, о човече, какъвто и да си ти, който съдиш, защото с какъвто съдиш други го, с него себе си осъждаш, понеже ти, който съдиш, вършиш същото. А знаем, че Божия съд пада наистина върху ония, които вършат такива дела. Нима мислиш, о човече, че ще избегнеш Божия съд, ти, който съдиш ония, които вършат такива дела, каквито и сам вършиш? Или не хаеш за богатството на Божията благост, коровата си дълго търпение, без да разумяваш, че Божията благост те води към покаяние? Но по твоята упоритост и неразкаяно сърце си събираш гняв за деня на гнева, когато се открие праведния съд от Бога, който ще въздаде всеки му според делата му. Живот вечен на ония, които с постоянство и добри дела търсят слава, чест и безсмъртие. Ярост и гняв пък на ония, които упорстват и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Скърб и утеснение върху душата на всеки човек, който прави зло. Първо на Юден, а сетне и на Елин. Слава, чест и мир всекиму, който прави добро, първо на Юден, а сетне и на Елин. Защото Бог не гледа на лице. Ония, които без закон са съгрешили, без закони ще загинат. А ония, които при закон са съгрешили, чрез закон ще бъдат съдени. Защото не слушателите на закона са праведни пред Бога, а изпълнителите на закона ще бъдат оправдани. Защото щом езичниците, които нямат закон, по природа вършат законното, те без да имат закон, сами по себе си са закон. Че делото на закона е написано в техните сърца. Те показват в този време, когато тяхната съвест свидетелства и мислите им една друга се обвиняват или се оправдават. В деня, когато съгласно моето благовестие, Бог чрез Исуса Христа ще съди тайните на човечеството. Ето ти се казваш юдейн и на закона се облагаш и с Бога се хвалиш и знаеш волята му и разбираш по-добре, понеже се получаваш от закона и си уверен, че ти си водач на слепи, светлина на ония, които са в мрак, наставник на неразумни, учител на младенци, който в закона имаш образеца на знанието и истината. Проче, как ти, който учиш другите, себе си не учиш? Който проповядваш да се не краде, крадеш. Който казваш да не се прелюбодейства, прелюбодействаш. Който се гносиш от идолите, светотатстваш. Който се хвалиш със закона, безчестиш Бога, като тъпчеш закона. Защото заради вас името Божие се хули между езичниците, както е писано. Образването наистина е полезно, но ако изпълняваш закона, ако пък престъпваш закона, образването ти е станало необразване. И тъй, ако необрезаният пази наредбите на закона, то необразването му няма да му се сметне, няма ли да му се сметне за образване. И необрезаният по плът, като изпълнява закона, не ще ли осъди тебе, който при писание и образване престъпваш закона?
защото не онези са юдеи, които не онзи е юдей, който е такъв по външност, нито онова образване, що е външно върху плътта, а онзи юдей, който вътрешно е такъв и онова е образване, що е в сърцето по дух, а не по буква. Нему похвалата иде не от човеци, а от Бога. Амин. Амин. Господ Исус казва в Матея 7 глава също: не съдете, за да не бъдете съдени, какъвто са съдите, с такъв ще бъдете и съдени. Но тук също апостол Павел в 1 Коринтяните 4 глава, 5 стих казва: да не съдим преждевременно, докато не е дошъл Божия съд, който ще изведе всичко наяве. Защо, говори той, не съдете? За кого да не съдим? За тия, които в предната глава, нали, са описани, ще ги повториме. А понеже се не опитаха да имат Бога в разума си, то Бог ги предаде на извратен ум да вършат това, що не е. Прилича, бидейки изпълнени с всяка неправда, да се видиме ние, нали, дали ни нема тука. Блудство, лукавство, користолюбие, злоба, пълни с завист, убийство, разпри, измама, злонравие, бидейки клюкари, клеветници, богомрази, ругатели, горделивци, самохвалци, изобретатели на зло, непослушни на родители, безразсъдни, вероломни, недружелюбни, непримирими, немилостиви. Един брат ми каза: бе, тук в другите ме нема, ама немилостиви, майче съм там, не съм милостив. Те, ако и да знаят правдата Божия, именно че тия, които вършат такива дела, са достойни за смърт, пак не само ги вършат, но са и благосклонни към ония, които ги вършат. Благосклонни към ония, които ги вършат. Има братя и сестри, които се стараят, нали, за да не съдат, нали, минават пък в другата крайност и започват да оправдават тия, които, нали, тук апостол Павел ги описва. И стават като адвокати на престъпниците и на грешниците. Много хора го правят това, аз знам, познавам такива, които: не, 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 ние не можем да ги съдим, не, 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 ние нема да говорим, ние не можем да говорим за това. И стават, пък оправдават тия, които ги вършат по този начин. Един ден трябваше да се срещна с едни сестри в храм паметник Александър Невски и когато изкачвах стълбите, чух Святия Дух да ми казва: съди и адвокати не изцеряват. Съди и адвокати не изцеряват. И аз си мисля, че за тия съди и за тия адвокати, едните съдата, другите станали адвокати. Но се срещнах с една жена, чийто син припадаше, имаше епилептични припадъци. Наскоро беше изцелена сестра Мария Аршинкова, която имаше епилептични припадъци, Господ и цели, тя се върна на работа, това се разчу там и тия сестри са казали на тази майка. И аз се попитах: какво работите? Ми аз и сина ми сме адвокати. И тогава се сетих за това, което Господ съди адвокати и не е царял. И аз се питам: може ли вие и сина ви да обещавате тук в Божия храм, че от сега натам няма да обвинявате, а когато защитавате престъпници, няма да обвинявате невинни хора, а ще бъдете адвокати само на сиромаси и невинни, само на невинни? И тя казва: о, невинни са сиромасите ви, те престъпниците са богаташите. И ние, вика, тогава ще умрем от глад, ще стигнем до просиш като яга. Викам: виж, доколкото знам,
намекваш за Алеко Константинов, но аз знам, че той е защищавал само невинни хора. Човек, който разбере, че е невинен, не го защитава. Разбира се, всеки престъпник има право на защита. Нали? И тя каза, о, не, ние тогава ще закъсаме, само защищаваме невинни хора. И знаете какво ми каза тая майка? Еми тогава не ме да се молим за сина ми. Съгласна е сина и да припада от епилепсия само и само да печелят много пари. Това е. Това е невярващи. И така ние не трябва да съдиме тия хора, всичките тия, които ги изброих, защото Господ не е дошъл да ги съди, а да им помогне да се покаят и да се спасат и да се променят. И тук говори вече за това, който се надява на закона, на това, че знае Библията, на това, че цитира Евангелията. И не тези, които знаят писанията и слушателите ще бъдат пред Бога праведни, а кои? Ония, които изпълняват Божието Слово. И че Бог няма да позволи да се тъпче Неговия закон и когато ние говориме и цитираме закона, а вършиме против закона, говориме да не крадат хората, а ние самите крадем, тогава какво става? Тъпчем закона. И много хора казват, нали, особено евангелските проповедници казват, ние сме под благодат, закона е закован на кръста, нема вече закон, нема проблем, нашите закони и бъдещите ни закони са за престъпления и грехове са простени, но не е така. Закона си е закон. Закона пише това, не можеш да го правиш. Не можеш да минаваш на червено. Някой минава. Има изключения. Пожарните и бърза помощ при някои случаи може да минат на червено, няма да ги глобят. Обаче наскоро стана една катастрофа, не знам къде беше в София, където бърза помощ минава на червено, те свират и други всички останали трябва да спрат и да направят път. Обаче един не прави път, вижда, че му е зелено, кара направо, удара бърза помощ и обърза колата на бърза помощ. Така че при изкушенията също трябва да се оглежда това, който му е дадена такава власт, нали? Да не го отресне някой или както брат Христо е цитирал един и е цитирал някакъв паметник имало, там тук почива отача на моторни, а? Който ползва предимството си. Да, който винаги си ползваше предимството. Така че може да имаш предимство, но се огледай вълни от среща, дали знае път, че ти имаш предимство. Да не стане катастрофа. Но имаше един случай, където едно момиче беше парализирано, майката блудстваше, Господ ѝ откри, че трябва да спре, защото няма да бъде и царено детето и докато тя не спре с блудството. Тя беше вдовица. Един ден минах по край техния блок с трамвая и се помолих, казах, Господи, моля ти се и цари Емилия, това дете е парализирано там, остави я тая майка и заради греховете на майка. Тогава чух един властен глас, който ми каза, никому няма да позволя да тъпче закона ми. Не може да тъпче Божия закон. Ама ние сме под благодат. Ама нема благодат. Нема благодат. Крадеш ли? Ето, нали казах ви, ако някой от вас открие къде е, защото брат Ради ми се обади от Гърция, да се молим за него и за сестра Иванка, болят и очите, стомаха я боли, знаете, парализираната. И са се молили в Гърция за мене, за това, че съм болен, че съм. И казва, тук имаше откровение, който изговори дума против тебе, ще бъде наказан. И аз казвам, Господи, аз не искам заради мене некой да бъде наказан.
Аз не искам да бъде наказван никой заради мене. И тогава сънувах сън, че ми се казва, щом не искаш да бъде наказван заради тебе, тогава ти ще бъдеш наказан. Защото не може извършен грех да не бъде наказан. Разбирате ли какво става? Разбирате ли защо Исус е наказан? Заради моите грехове. Исус казва, не искам Петър Велев да бъде наказан. И Господ Бог казва, добре, заради греховете на Петър Велев ти ще бъдеш наказан. Заради греховете на брат Христо, Исус ще бъде наказан. Разбирате ли какво става? И аз сънувам. Така че некои, ако може да го намери къде, аз го търсих днеска в Йосия говори, че ще накаже Израел заради беззаконията, греховете и така натам, не го намери. Но сънувах, сън. Казва ми се един цитат. Стани и го прочети. И аз ставам в Библията, намерих го през нощта и чета. Аз съм Яхова Израилевия Бог. Ще накажа всяко престъпление. Всяко престъпление ще бъде наказано. Или аз ще бъда наказан, или ти ще бъдеш наказан, или Исус ще бъде наказан. И затова апостол Павел казал, он е който един път е очистен, измит, нали, простени са му греховете. И продължава да греши, той втори път разпърва Христос. Втори път разпърва Христос. И затова Бог не може да търпи греха. Този брат Димитър Куличев казва, греха на мене ми беше казано, греха вони, аз не мога да присъствам там, където има грех. И като вие викаме, Господи, Господи, има грех, Бог идва и той е огън, който гори греха и той е огън ни гори и нас. Нали, имах един сън, че в някаква църква има хора, които вършат извратен секс. И че Господ ще накаже тая църква. И на другия ден имаше по телевизията на тая християнската да събираме пари всички църкви, защото църквата 50-ната в... Изгоряла в Казанлък. И аз видях на сън как се запали църквата и гори, падат креди там. И ми се казва, сега там вършат извратен секс. Всичко това ще бъде наказано, разберете ме. И затова ни предупреждава Господ. И не дейте ги слушат тия. Абе не се притесай, нали? Кръвта на Исус те е измила. Прави каквото иска, живей както и поживей си сега. Ами си поживееме като зетювете на това. На Лот, дядо Лот. Ти вземи жените и бегай там в планината. Ние сега ще идеме в Гомор там да си поживеем. Малко пък ще настигнеме. Настигнаха го. Пана огъня и ги изгори. Сега ако чуеш гласа му, не закоравявай сърцето си. Бягай Лоте за живота си. И сега, вижте какво става. Най-много болни от коронавирус има в Китай. В Италия и в Иран. А знаете ли там кой е? В Китай са избити 80 милиона души по времето на Мао Цзедун. 80 милиона. Кръвта вика за отмъщение. И тая кръв вика към Бога за отмъщение. И те си мислят, е така, няма проблеми. А Италия, знаете ли от Италия какво, колко кръв е пролята, не само в Италия, а по целия свят от италианската мафия. В Америка, в Чикаго, в Румъния и в България. Италианската мафия в България. Всичките тия след демокрацията преследвания, взривявания, избивания, това е техна работа, техни учители. И сега, какво става там? Олене, какво става? И в България е проявата много кръв. И затова трябва да се молим за България, прости ни греховете, Господи, прости ни, ние трябва да се помириме едни и други, ние трябва да простиме на уния, които са ни мъчени, които са ни преследвали. И какво става? Християните продължават в Китай да избиват християни. И в Иран също. И аз имах два сънища и се гледам и се на изкото, нали, сънувам, че се изкачвам като че ли стара планина на изток, като погледна горе от билото,
пустиня. Пустиня. Втори път, нали, виждам планини, нали, различни планини, не е равнина като в Сахара, но пуста. Нема една тревичка, нема едно дърво. Пустиня. Господ ще направи пустината, пустиня, земята, поради греховете на жителите й. И затова искате ли да сме добре, да сме опазени, пазете се от греха. Защото Бог идва, за да създаде всеки му според делата му. Вие знаете, че 50-ната църква проповядва, че ще има грабване. Преди язвите, Исус ще грабне църквата и тогава идват язвите. Коронавирус е една от язвите. Коронавирус е първата язва. Язвите тръгват. Виждате, що народ загива, що народ умира, колко са умрели, не знам, аз не ги следа там, не гледам по телевизия. Огромна количество, голямо количество. Много народ загива. Ето, ето е язвата. Идват язвите. Е грабната ли църквата? Еми не е грабна. Затова бягаме за живота си. Който е крал да спре, който е лъгал да спре, който е прелюбодействал да спре, внимавайте. И затова Бог ще въздаде на всеки му според делата му, скръб и утеснение върху душата на всеки човек, който прави зло. Първо на Юдея, после и на Елин. Първо евреите ще бъдат наказани, после и Елин. Ярост и гняв на уния, които упорстват и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Ето тия мъченици и 70 души в Армения не се покориха на неправдата. Измряха, но те са мъченици и горе са при Бога, ходят в бели дрехи и всеко око ще ги види. Слава и чест и мир. Ето откъде може да дойде нашия мир. Много хора казват, нямаме мир в семейството, нямаме мир, нямаме мир, нямаме душевен мир. Всеки му, който прави добро, прави добро и ще имаш мир. Прави добро на хората и ще имаш мир. Защото Бог не гледа на лице. И така, сега ние сме без закон, ние сме по благодат. Ама тук вижте какво пише. Който е без закон, е съгрешил, без закон ще бъде наказан. Независимо от това, че си под благодат. Другия пък се надява на закона. Той пък ще бъде съден по закона. Надяваш се на закона, ще бъде съден по закона. Един свещеник си по телевизията имаше едно предаване, казва, карам си колата, некъде към Богров, спираме катъжите и вика, надвишил се скоростта дядо Попе, толкова и толкова, ти пиша тук, а, злоба и той казал. Ами, чадо, бързам, можете да ми, да ме помилваш, това път, пък аз ще се моля Бог да ти прости греховете. Да не ме наказваш. А той му говорил. Дядо Попе, аз не те наказвам. Законът те наказва, защото си нарушил закона. Аз само изпълнявам задължение. Законът те наказва. А помилването не става от тебе, а от Господи. И вика, свещеник казва, вика, виноват съм, греших и си платих Бога. И закона нема, ама аз съм по-благодат. Ами нарушил си закона, си платиш глобата. Това е положението. Ние сме по-благодат. По-благодат, защото имаме тая възможност да дойдем при Исус, да си признаем греха и Той да ни прости. А не да се уповаме, или както тук казва, които упорстват и като упорстват, получават естествено наказанията. Защото не слушателите на закона са праведни пред Бога, а изпълнителите. Уния, които
езичника, нали, много пъти съм ви дал тия примери, че тия езичници, нали, мюсулмани или неверващи, които правят добро, те имат мир и намират Божието благоволение. Защо? Защото без да имат закон, без да вярват, те изпълняват закона. А християните, които ходят на църква и вършат точно обратно, и вършат зло, и се занимават с окултизъм и с други работи, и вършат зло на ближния си, ами какъв закон имате? Няма го закона в сърцата им, и затова важно е да бъдем, да сърцата ни да бъдат обрязани. Защото Господ Исус Христос ще съди тайната на човеците. И тук говори за съвестта, че мислите на хората или ги оборват, или ги оправдават. Аз имах един сън преди много години, че е настанал страшния съд. Господ стои на кръстовището на между Долно Камарце и Горно Камарце, точно на кръстовището. Хората са наредили пред него, минават и той само им казва: ти нали знаеш за къде си? И айде, заминават наляво. И там върви пред мене баща ми на известно разстояние и той му казва: не, ти мини отясно. И аз: Господи, той не е вярващ, той не се е покаял, той не е новороден. Мини отясно. Аз като си стигнах там, ми каза: ти до кога се колебаш? Кога се колебаш ти? А такъв страх ме нападна там, като стоя пред него, че не знам. Минавай надясно, минавам надясно. Цялото поле на Долно Камарци беше пълно с народ осъден. От дясната страна около 200 души. Около 200 души. Ти нали знаеш за къде си? Ето, твоята съвест ще ти покажи за къде си. Къде отиваш? А и за тук говори, и нека да чуят всички пастири, свещеници, митрополити, папи, патриарци, вие, които учите, които сте уверени, че сте водачи на слепци, светлина на ония, които са в мрак, наставници на неразумни, учители на младенци, които в закона имате образеца на знанието и истината, вие, които учите другите, себе си учители. Себе си учители или пропадвате лъжи, или пропадвате да не се прославят светиите, да не се почита Света Богородица, да не се почитат мъчениците, или лъжете народа, че Дева Мария родила още четирима синове и много дъщери. Вие, които сте на амвоните, и лъжете. Лъжете, ама си мислите, че няма да застанете пред Божието съдилище. Тук дойде една сестра и казва: ами така се подариха, вика, нещата, че един път си вземахме нивите, един път, и после там от този към беше, тето раздаваха имотите, ни ги дадоха още един път. И като чух, вика... Поземната комисия. Поземната комисия им даде още един път. И като чух, вика, твоята проповед, слушала е и тя дойде тука. Слушала е и аз викам: ми сега аз съм християнка, по благодата пък два пъти си взимам нивите. И има един адвокат, казал: какво да направим сега, да отида да върна едните ниви. Нали, взимала съм два пъти ниви. Той е посупал по работи. Сестро, не се притесняваме, Бог те е благословил за два пъти да вземеш ниви. Дали Бог е благословил? Исаия, днеска четех пророк Исаия, нали, брат Димитър казава, четете Стария Завет, казва:
управниците са като такива, дето преместват вика межди. И всеки, който премества межди, попада под проклятие. Нали знаете, 27 глава от Второзаконие има. Който премести стара межда, народа да каже, а проклет. Нали свещеника да каже проклет и народа да каже амин. Не местете стара межда. Ама това е стария завет. Ама не има стария, аз ви казвам, аз съм свидетел на хора, които преместиха междите и пострадаха, и измряха. Попаднаха под проклятие. Не може да местите стари межди. Това е и кражба, и лъжа. Моля? И лъжа, и кражба едновременно. Лъжа, еме кражба и лъжа. И кражба, и лъжа. Едновременно. Който се хвалиш със закона, когато крадеш, какво правиш? Безчестиш закона. Защото заради вас се хули Божието име. И говори на юдеите, за юдеите също и на мюсулманите, които нали, се образват и ако вършат престъпления, тяхното образване няма абсолютно никаква стойност. А ако езичника изпълнява закона, макар и да не е образан, неговото сърце е образано. И няма да се му се вмени за грах за това, че той не е образан. Защото е образан по сърце. Защото не е онзи юдеен, който е такъв по външност, нито онова е образване, което е външно на плата. А онзи юдеен, който вътрешно е такъв, и онова е образване, което е в сърцето на човека, по дух, а не по буква. Не му похвалата иде не от човеците, а от Бога. Тие, които вършиме, изпълняваме Божията воля, изпълняваме Божието Слово, няма да получим похвала от човеците, а от Бога. Това е втората глава. Ако имате въпроси, отговори. Може да кажете нещо, което може да съм прескочил. Христос ще съди тайните на човеците. Всички тайни ще излезат наяве. Вие знаете, че е много... Нали, аз съм... Бех на процеса над братята Куричеви и там попитах шефа на комитета по вероизповедание, господин Четков. Вие защо ги съдите двамата? Ами защото само те двамата пастири останаха, които не се разписаха да сътрудничат на държавна сигурност. Тия двамата не се разписаха. Това отидаха в затвор. А какво означава тия думи на господин Четков? Че всички братя пастири са подписали да сътрудничат на държавна сигурност. И какво излезна сега? Излезнаха им досиетата, разкриха се досиетата и сега нашето отношение да бъде. Едни са се оплашили, едни са се съблазнили, едни са както и да е. Ние трябва да им простим. Ние трябва да им простим. Аз знам, че срещу мен са писали доноси, защото един пастир донеси апаратурата, с която ме е послушал, канил ме на гости, слагал е под масата и ме е записвал. Той призна човека, Господ го изцели от рак. А и други са писали, от сърце им прощавам. Да, Бог да им прости, защото някакви си преминаха, но въпреки това и ние трябва да им простим. А каква е задачата на тия, на това деяние на духа на Антихриста, да накара пастирите да се разпишат, че ще сътрудничат на държавна сигурност, да ги върже, да. А после същия този дух, той ги разкрива, да. За да може народът да ги намрази и да се изпълни словото, което Исус казва на апостолите преди да си заминат. И мнозина ще се предадат и едни други ще се намрази. И едни други ще се намразят. Задачата е християните едни други да се намразят. Ние това трябва да го проумеем. И сега, аз чета нали, по интернет, такива
негодувал срещу Иван Зарев. Пастир Зарев бил такъв предател, бил не знам как бил. Обаче аз съм свидетел. Нали, изповядвам го. Аз занесох една дрешка на моята племеница Румяна в църквата на Бачо Киро. Молихме се върху тая дрека. Една сестра Тева имаше видение, че Исус стои до амбона и си слага ръката тук на гушите на една млада жена и казва, сигурно е на щитовидната жлеза, викам, не е на щитовидни, мабуца на дясната гърда, карцином, рак. Вика, Господ я изцерява, помаза я пастир Иван Зарев в името на Отца, Син и Святия Дух, тая дреха, занесе я сестра ми от дома, облече я Румяна и след няколко дни Румяна вика, майко, сутринта сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Тичам, какво ром? Буцата я няма. Няма я. 3-4 години преживя, докато след това съм сигурен, че я нахраниха с някакво трое и ликвидирах. Другия случай, Иван Добрев, мъж на моя първа братовчетка Лида, получава инфаркт. Много тежък инфаркт от към гърба. Лекарите казват, че не могат да го оперират. Казват, че не могат да му, в Пирогов не могат да му помогнат. Майката на Лида, война ми, взимахме с нея една дреха, отивахме на Бачо Киро. По време на службата помолихме се, Иван Зарев помаза тази дреха. Лида я занесе в Пирогов, служи я под гърба на Иван. Иван стана сутринта здрав, прав, нема инфаркт. Преживя, може би, 20 години след това. Обаче, сме, ето, говориме, че не може да се опазиме изцерение. Среща го някаква такава, как се казва тия, астроложка и му каза, ти ще влезеш от 21 век, но няма да живееш в 21 век. И той го е запомнил и казва го на Лида. И чака да дойде 21 век, идва 21 век, идва 2001 или 2000-та година. 19-1999, 2000-та почваме 21. И гледа телевизията, и тя отива някъде в другата стая, връща се и го вижда. Той се отпусна и каза колко бързо заспа. Нали, изпуснал дистанционното, отива той заспал. Влезнал в 2000 и чака. И затова какво е станало? Дявола чрез тая астроложка му предлага плана да го ликвидира. И той е повярвал. И той е повярвал, че като дойде 21 век, ще умре. Повярвал е и дявол вика, добре, съгласен. Съгласил се. Съгласил се. Разберете го това. Затова казваме, никакви врачки, никакви гледачки, никакви астролози, не им вярвайте на техните глупости. Защото дявола действа чрез тях. Това не са празни приказки. Това не са извънземни. Ние сме били дошли тук. Човеците сме се усъвършенствали, с нощи ги гледам там. Преди 2 милиона години. Преди 2 милиони години маймуната започна да се усъвършенствана и сега станала на човек. Сама. Станала на човек. Глупост. Или другото, 10 души има, които пък твърдат професори, че сме дошли от друга слънчева система. От друга слънчева система и затова сега слънцето на нас ни влияело негативно, защото там другата слънчева система ни влияело позитивно и там ако сме били, там щели сме да живеем 1000 години, а тук само... Що не сме стояли там? Едни пък някакви казали там имало някакво хелтери, какви, че дошли едно момче и едно момиче, били зелени.
телата им зелени и, и ги дамат едни такива, нали бойдисани се ги са зелени. Ето телата им са били зелени, обаче едното, не знам кое момчето ли, момичето ли умряло, па другото останало и ето, ето оттам сме дошли. И защо не сме зелени сега като дърветата? Какво е това? Лъже, измислици на атеистите, чудят се какво да измислят, само и само да не признаят това, което казва писанието. Бог сътвори. Човека Бог сътвори. Животните Бог сътвори. Растенията Бог ги сътвори. Страшно и чудно сме сътворени. Но, какво да правим? Гасиме телевизор. Почвате и да ни лъжат там по телевизията, гаси го, защото това е дух, който се промъква и почва да ни върти и да ни лъжи. Има ли въпрос? Ако нема, да се молим. Имаме гости. Добре дошли. Там, добре дошли. А кажи се. Красимира. Искам да поздравя Бога, че ме извикува стъпалата и всяки ставам на стъпалата на пръстите, на стъпалата на болеше и всяки стъпка им беше болен. И сега нямам вече Слава. Никакви болки. Добре. Ходете на църква, където и ще да е. Намерете църква. Само да не е еретична. Само ако има църква, в която се е проповядва лъжа, сега, ако пастира говори лъжи и говори за братята на Исус и сестрите на Исус, не го поздравявайте, защото ставате съучастници в неговите лъжи. И за това от неудобство, от неудобство, ние ставаме еретици. Ставаме еретици от неудобство. За брат Тодор Стругара да се молим за изцеление от болести и немощи, за сила да може да посещава молитвените събрания в църквата. Амин. Други има ли? Кажи, Влади. Молим за мен Господ да ме изцели от обривите по тялото. Амин. Амин. За сестра Емела да се помолим. О, да се молим. И за здравето ѝ, и защото тя се полъгва по човешките технологии, тича пред доктор, доктора и дал нещо, се почувствала зле, след като е изписали от болница, дал е някакво хапче, тя още по-зле се почувствала и то много, и не е могла и да почива през нощта, и с високо кръвно, и така. И говорим си, че са бесовски нападения и хапчетата няма да помогнат. А другото е притеснението спрямо тия пари, дето е получила. Дано Господ да ме процесва за тия пари, ние се молим да видим някакви. Изпратили са и някакви пари. Тя се притеснява, тия пари да не са някакви нечисти пари от Германия. Даже някъде или от Англия, или от Америка. От Англия, или от Америка. Не знам точно. И да се молим Господ да открие какви са тия пари, къде трябва да се дадат. Но от друга страна пък в събота има един брат в затвора, Данчо. И този един брат, той ми се обади на мене да му купиме бельо и обувки и нещо, храна, нали, такива работи. В неделя имаше свиждане и нашия брат отива там с колета, с обувките, с това, обаче го спират на вратата и казва, има заради коронавирус, не може никакви, нито да се внасят, нито да се. И той се помоли, се обади се по телефона, нали, от затвора се обади, там няма право на телефони. И ако може, нали, да му събереме малко средства и да му ги изпратим там на сметката на затвора. Обаче преди малко се обади жена му и казва,
нали, Данчови се обадил там на сметката на затвора, но той ми се обади на мене. Ако можете, нали, нещо да... Ако... Обаче той ги иска в затвора, да не става така, сега тя ще ги вземе жена му и дали ще му ги занесе в затвора. Така че не знаем какво да правим. Това да не е един Данчо, дето идваше тука. Да. Се молим да... Колето да може да отиде. А? Това материалните неща, които са купени, да отидат. Белето и храната да отидат. Да се молим, нека сега, че да покажем него. Ама а те на храна не дават никаква, само такава... Как се казва? Консервирана. Опакована. Консервирана. Еми да. Консерви и съответно... Нещо такова, което... Вакуумирано. Да. Обаче са го върнали там и са му казали, не може. Коронавирус, тук не може да се внася нищо. Пазат затворниците да не се... Гуските да не ги заразат там. Ами и те са човеци. И за те ги се полагат грижи. И затова да решавайте дали... Или пак некоя, ако иска, ще му дам телефона. Аз не го носа сега телефона, но ще чуеме да му се пратят там по... Как да го направим? Дали да дадем на жена му някаква средства, или да ги пратиме в затвора, на адреса на затвора и на името му, те ще му ги дадат. Не сте знае дали ще го ги дадат. Не сте знае дали ще го ги дадат. А, ще му ги дадат си. Добре, за парите ще му ги дадат. Затвор. Ако... Пресвитера Димитринка, ето е... А, да се молиме за Димитринка. На белия дроб да се молиме за тая душичка Господа и цари. Амин. Да и цари и да я опази. Амин. Да я опази също. Добре, ако има други някои, кажете. Да се помолиме за моя син, за Кристиян. На моменти е... Неуправляем. Колко годишен каза ти, че е 27 става. 27. На моменти така има проблясъци, говорим. Но на моменти е просто контра. За всеко нещо и от време на време си попиват. Една компания има, дето е... Ама там има в ресторант ли работи? Какво ли? Не, не работи в ресторант, има приятели, които са... Тях има заведения. Има заведения и си пиват. И се събират и компанията е тотално пропадна. А той вярва ли? Ами... Абе вярваше, идваше на църква. На етапи е. На етапи е. Е, ма не може, лошото общество разваля добрите нрави. Не се заблуждавай. Знаете ли на мирния договор? Знаем го мирния договор. И го е чел, и сме го говорили, но е... Това е. Молили сме за него, идва ли? Идва ли в църквата? Аз искам да благодаря на Бога, че сме заедно пак. Да, слава на Бога. Толкова ме водя тук на хора от Ботевград, с които имат нужди. Тая сестра има нужда за работа, да се молим за негата работа, фирмата. За... Бог да се погрижи за фирмата, да върне всички кредити и да се... Да се молим за нея. Абе, там имаше едно момче от лейкемия болник. Кво стана? Моя син. А? Това е моя син. Ама жив ли е? Е, как? Слава на Бога! Казвайте ви хора, свидетелствайте ви. Тя на пътя, да, тая сестра я влезна в болница за кръка и боли. Ми ще се молиме, ние сега ще се молиме, не се, сега ще се молиме и останете. Може би и затова по-бързо ще свършим. Друга да се молим отделно. Гледала по телевизията, иска да ви види, ето гледахме. Сега ми е там, нали верувате, че Бог ми царява? Що ми царява лихими, царява и рак. Защото вчера от Варна ми се обажда Ясен, вика нашия пастир, а бе има ли некои царен от рак в България? Ми има, аз знам 20-30 души са и царени. Какъв пастир е той сега? Има ли човек и царен от рак? Ми има, разбира се. Агентите на държавна сигурност знаят, че има и царени. Защото когато беше и царена Цветанка от Герман, мен ме извикаха първорайонно двама агенти на държавна сигурност, майор Николов и неговия началник, и казва, кой ти е дал право на тебе да ми росваш, ти да не си, вика Владика. И към Господ ми е дал да ми.
искаш ли да ти дадем литература? Ти вика си екстрасенс, вика тая Светанка в Германа и Церена, защото ти си екстрасенс, ще дадем литература, да станеш, вика, като Кашпировски и викам, тогава никой няма да бъде и Церен. Тогава никой няма да бъде и Церен. Кашпировски колко души и Церил? Като се появи на екрана, веднага на другия ден директора на детската болница вика, на другия ден болницата е пълна с деца, карат ги психично увредени деца, слушат, гледат Кашпировски. Това са бесове, това са демони. Внимавайте какво гледате, кому служите и така нататък. Добре, радваме се. Ами аз когато съм от Ботев град, много пъти съм те гледала. В Тихия Лин Пелин си ходила да проповядаш много пъти. Така имаме мирния договор и с аз в Гърция, повярва Гърция бях дълги години. Така с една сестра е дял от Търговище и тя се интересува в неща и тя и тя съм и друга от братца. Те са много. Благодаря на Бога, че дойдох да видя, имам нужда, дъщеря ми е в депресия, тя в чужбина, а тя вярва и съпругът ми сега направи тежка операция от тумор на пилочния мехур и аз имам здравословни проблеми, но на Господа се надявам преди всичко, защото съм видяла Божиите чудеса и знам, че Бог върши чудеса. Първо на Господа. И благодарим на Бога за вас и за Твоето служение. Ами молете се за мене, че има атаки. Да, има атаки. За Божиите служители трябва да се молим действително. Имайте, ние се молим тук за един брат Николай, той е полицай, работи като полицай и той вика, аз усещам демонични атаки, дали има ли там някаква приятелка ли, каква е, като се разделили с нея, дали, той е разбрал, че тя е магиотница и вика, сега чувствам такива демонични нападения. И благодаря на брат Панчо. Миналия път, аз ви казах, че точно между 3,5 и 4 усещам тия нападения. И аз се моля, нали? Обаче Панчо също е застанал в Събота. Събота ли? И Събота, и днеска. И пак усетих тия, дойдоха, обаче си отидах. Дойдоха и си отидах. Нали? Аз знам и знам кой е този човек и не знае къде отива и какво ще се случи с него. Това чух, това казвам, пред Божия дом го казвам. Магиосниците ще горят в огненото езеро. Това чух. Тия, които кълнат вас и кълнат и вършат магии срещу вас, ще горят в огненото езеро. Нека чуя добре, защото те не правят на много хора правят магии. И те считат, че това нищо не е. Нищо не е. Също муските, не пипайте муски от мюсулманите от кожи. Вътре в муската Кори Тен Бум пише: Сатана, напусни болести души тялото на този човек, а след смъртта му душата му е твоя. Договор за душата си, за да бъдеш муската да я носиш. А аз съм отварял муски за едно дете. И когато, то беше на 2-3 години, когато почнах да го отварям, то пищи, ама кръщи и посега сърцете да хване да не му разтворя муската. И вътре пише, вземах аз тая муска и при мен идваше един арабин там, викам, може ли да я преведеш, той превежда. Сега аз, Моисей, Муса, отварям отвор в сърцето на това дете. Отварям отвор. Може ли Моисей да отвори отвор в сърцето ми? И нали, други неща. Клетви, клетви. То да бъде здраво, докато е живо, па после няма значение след смъртта ми. Как да няма значение? Как да няма значение? Да е живо и здраво. И хората си ги носят тия муски и се чудят какво става с тях. Ще се молиме, а после отделно за вас, гостите, ще се помолиме. Добре, други нужди има ли? Некой да каже
Бойка. Искам за моля за Илина, леля Илина, която е духовно и физически да се укрепи. Ирина. Илина. Илина. Да. Илина. И за Тодор с високо кръвно. А той предложи. Тодор ще се молиме. И за мене. Той е симпатяга, той е Тодор, ама нещо той... Обаче по телефона ли се чува? Говорили сме се по телефона преди. Абе, питай той нещо да не е му окултно, бе. Той се занимаваш там с толкова брат Томов така, а той ги, нещо ги познаваше излезе, защото откъде познава, бехме на една конференция и той ми се обажда на конференцията там и вика брат Петре, обади се, вика брат Петре, до тебе седи жената на кобрат Томов, внимавай. И брата американец казва сега, който всички да се изправим, да се обърнем и да положим ръце на това, дето е от лявата ни страна. Ако брат Томо на Алита да ми полага ръце и аз викам, не е и дума да не става. Ама защо? Не ти искам твоето полагане. Молите. Ако брат Томов излезна по телевизията и казва, християни, моля ви се, ако намерите магия, нещо на двора, на прага, яйца или нещо друго, моля ви се, не ги хвърляйте в огън или в течаща река, защото магиосниците след това страдат. Нали, това го казах кобратът му. Дай Боже да се е покаял. Нали, той си премина, ама злото, което вършат, те не си дават сметка какво вършат. Когато един човек бъде изцерен от рак, и затова ви казвам у нея, които са изцерени от рак, молете се за защита и когато свидетелствате, казвайте, бех болен, Бог ме изцери, без да обяснявате от кого сте били болен. А от друга страна, ако някои тия, които получават изцерение, чрез вяра в Бога ги ликвидират, за да се каже, че няма изцерение. Няма нито един царен. И царена била само Джуди Перкинс. А Джуди Перкинс, аз съм сигурен, че я е царил Господ. Защото аз знам, аз, моите очи са видели над 30 души царени от рак. Ето сега чувате това момче. Ето майка моя. Нали? Кой го е цари? Сега онзи ден Калинка е казала на докторите, те е казали, еми, не може да ти помогне медицината, а тя казала, докторе, аз знам, мен Господ ще ми цари, тъй, е как така, еми те така ще ми цари, ще ми цари, аз знам, че Господ ще ми цари. Той се упокори, ми казва, ама ти си много спокойна, еми спокойна съм, защото вярвам в Бога. Но искам да ви кажа, не можем да се опазим изцаренията. Миналата година ние сме свидетели, че над 10 души Бог изцери от рак. Обаче 3-ма или 4-ма вече си замина. Бог го изцери от рак на лимфите. Освободи го от цигарите, освободи го от алкохола. И той не можеше да диша, не можеше да влезне на болен на ливада, не може да слезе. Вика, не имам сили, моля ти се, помоли се тук в колата. И аз знах, помоли се в колата, и аз си усетих тая сила, нали? Това не е моя сила, тя дойде отгоре, изпълнени. И той се развика, освободен съм, изцерен съм, спира цигарите, спира алкохола, почва да си ходи, кара си колата, отива на преглед и докторите му казват, как си изцерен, бе, ти не си изцерен. Ти трябва да събереш пари да ти направим операция. И той взима пари на заем, не знам, то Димитър ще го питам. Събира около 2000 лева и аз не разбирам, ама каква операция ще му правят на лимфи. И какво става? И Димитър се обажда, ами Първан почина. Ма нали си караше колата, бе? Нали си караше колата? Какво правят тия хора? Митра. Отиваме, тя се строполи. Тумор в главата. Молиме се. Вода тя пред професора, кой излекува майка ти и дъщеря и казва, мъжът беше военен, някакъв висок чин в Министерство на
отбраната, работеше дъщеря и Министерство на просветата. И тя каза, ако ти кажа, дали може да похулиш и да пострадаш. Как ще похула, бе? Аз знам, ето тук са документите, бе. Тук личат туморите на всеки, бе. Тук няма нищо. Кой се ли? Майката. Ами молихме се на Бога, и Бог ги цели. Не се учудвам, друг не можеше да ги цели. Сега ще я закараме да я видят на конгреса на онколозите във Варна. Но, един ден преди да я закарат, я вливат и там нещо, химиотерапия, и тя умира там на химиотерапия. И аз се съмнявам, че са и влели нещо, за да я уморят. Служили са там нещо, за да я уморят. Разбирате ли какво става? И ако Бог ви целил от рак, не се съгласявате на никакви вливани и в никакви такива. Бягайте! Служителите на Антихриста искат чрез тях материални някакви вещества да бъдат лекарствата... Ама не може! Не може, защото рака е демон. Рака е демон, гониш го и той си заминава. А той не се плаше ни от химиотерапия, ни от лъчетерапия, ни от сребро, ни от злато, нали? Някой пият сребро, злато, за да оздравя. Няма да стане. Добре. Да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти и благодариме Ти за тази вечер, че ни събра тук от това събрание. И вярваме на Твоите обещания. Ти си казал, че ще бъдеш посреднен с Твоя дух. И вярваме, че Ти чуваш всичка, всяка дума, която тук говориме, ще изпълниш нашите молитви. Молиме Те, Господи, за нашия брат Тодор. Той е наш брат, добър брат, но ако има нещо окултно, ние Те молиме да го разкриеш. Ако има книги окултни или некви, Дан Браун или други еретически книги, моля Те, говори му директно да ги изсвърли, да се очисти дома му, за да бъде изцерен. Смили се, Господи, на Кристиан. Ето баща му е между нас. То е добре, то е зле. И ние Те молиме да не се случи с него като със Здравко, който така, ту на църква, ту при пияниците и при едно сбиване, е ударил един полицай и заради този удар влезна в затвора, а в затвора се научи да взима наркотици и сега стига до вратата на църквата и се връща назад. Ние Те молиме, Господи, да опазиш Кристиан, а и Здравко да го върне в църквата, да не се притеснява и да не се страхува. Моля Те, Господи, опази уния Твои деца, които са повярвали, които за които си пролял кръвта си. Моля Те, спирай ги да не отиват в събранието на нечестивите, в събранието на присмиватели, на богохулници и да попадат под проклятие. Смили се, Господи, сега Те молиме за брат Мирослав. Има малко подобрение, съгласил се, извикал е жена си да се молят. Господи, слава да бъде на името Ти. Каза ли е, че още малко време и ще ни се обажда на мен и на брат Тодор. Господи, утвърди го във вярата и опази го от нечестивците, които се чудят как да поразяват Твоите чада. Господи, ето ние четеме във Божието Слово, че ще дойдат язви над земята, че ще затърби един ангел и ще дойдат язви над земята. И този коронавирус е язва, която ние виждаме, че поразява много народ. И поразява уния, където страни, където е проливана много, много, много кръв. Ние Те молиме, Господи, да покриеш със Твоята кръв, кръвта, която е проливана в България и да опази страната ни. Но ето и в България има 4 души вече заразени от този вирус. Молиме Те, да опазиш чадата си, да опазиш народа си, да опазиш църквите си. Слава да бъде на името Ти, алелуя. Сега мини от глава на глава, молиме Те, души святи. Ела, души святи. Ела, души святи, слава да бъде на името Ти. Мини от глава на глава, мини от сърце на сърце.
Мини, Господи, от темето на главите ни до пръстите на краката ни с Твоя дух и изпълни ни с силата си. И изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. И царява и премахва и главоболия. И царява и премахва и синузити. Царява и премахва и грипове. Унищожавай вирусите на грипа от телата ни. Слава да бъде на името ти. И царява и хранопроводи. И царява и стомаси, и черва, и царява и бели дробове, и царява и черни дробове. И царява и кости и стави. И царява и жили, и царява и мускули, и царява и нерви. И царява и генетали, и царява и кожни заболявания. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Слава тебе! Действай, Господи, със силата си. И царявай всяка болест и всяка немощ у народа. Молиме те за тия сестри, които дойдоха сега. Бъди с тях, благослови ги и цари ги. Моля те, мини от главите до петите им и цари всяка болест и всяка немощ от тях. Благослови ги, Господи. Сине Давидо, помилвай ги. Молиме те, Господи, за България. Опази България от катастрофални земетресения. Ето днеска отново говорят 2-3 земетресения са станали малки в Своге и в Церово и философстват там учените, че няма да има голямо земетресение. Да няма, защото зависи от Теб, Господи, от Твоята десница да възпреш всяко голямо земетресение над град София, над България, над всички наши села и градове. Опази ни, Господи, от всякакви бедствия. Молиме ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Там, където са, бъди с тях. Ръководи ги, пази ги, помагай. Слава да бъде на името ти, алилуя! Благодариме ти, Господи! Усещаме, че ти ще чуеш молитвите ни и ще опазиш нашите сънародници. Където и да са били, да са в Америка, в Китай дори да са, в Япония, Индонезия, Индия, където и да са. Опази ги, Господи, живи и здрави! Слава да бъде на името ти, алилуя! Милост, Господи, за нашия народ, слава, чест и поклон на името ти. Молиме те, благослови ни, помилвай ни, с нас и в нас остани. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света, и Дева Мария, и стана човек, и бе разнат за нас при Понтия Пилата,
и с рада, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в духа Твоя, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равното Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за сестра Имела. Открий ни, ако е волята Ти, какво да прави с тия пари, които са изпратили. Тя е много притеснена. Господи, молиме Те да ни откриеш на нея или на нас, дали тия пари са свързани с някакво нечестие, защото тя се притеснява. Също Те молиме за тази жена, която Бойка предложи. Помилвай я и цари я духом и тялом. Молиме Те и за Владимир, за съвършено изчистване, освобождаване и царение. Молиме Те за Красимира и сестра й, за пълно освобождаване от цигари и алкохол. Господи, помогни им да са близко до Тебе. Молиме Те за Йоанна, разреши проблемите, Господи, и с нейната работа. Слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти. Амин. Християн или християн? Християн. Една маса за пинг-понг. И хора не виждам, обаче топчето обикновено е бяло, ето връчи между слуко там, това топчето е някакво тъмно. Трак, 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 трак. Еми, той е ложнизм. Да. Предсказва, той си играе с Бога, не? Той си мисля, че вярата в Бога е игра, но тази игра. Не знам какво ще случи. Ботев газ. Го пази Господ, че се молиме. Ботев газ, за какво се молихме? Ботев газ. Еми за изцеление на сестрите. Виждам една зала, част от зала, като се едно съм на булера, част от залата виждам, столове наредени, ячени столове, празни. Редовно да колат сестрите на църква. Няма ги църква. Сестра Имела. Да. Парите са и най-малкият проблем. Това чувам. Парите са и най-малкият проблем. Така, да, брат Тодор, значи виждам един човек облечен в черна униформа с маска такава като на тия, на звеното за борба с тероризма, само очите и устата се виждат. Това е за брат Тодор. Има нещо окултно там. Има нещо окултно. Той е така от любопитство, някои работи се интересуваше. Да си очисти къщата от всякаква такава, както Дерек Принц казва, мерзо. Дерек Принц, 20 години, е 50-те пастир и накрая каза: оказа се, че къщата ми е пълна с мерзости, които съм напълнил, вика, от Индия, от Египет, от не знам къде, мерзости. И очистете си къщата. Не дейте, оценява нищо. Нали, ние говорим и предупреждаваме. Една петолъчка, там червена или бяла, в апартамента ви може дявол да стои там и това да е крепост за него. И няма да излезна, ето аз съм тук на почва. Разберете го. За Мирослав виждам един мъж в униформа. На времето транспортни войски имаха едни такива тъмно-сини униформи с фуражки. Някаква подобна такава униформа. Виждам този мъж, за Мирослав. Железничарите мисля, че също. Да, може и митничарите. За изцерение от различни видове болести виждам една Маргаритка. И за Владимир.
Ами сега е удобно време за пост и молитва, и молитва и пост, пък може и изповед по мирния договор. Защото аз съм го изпитал на собствен гръб с кожни такива проблеми и 10 години повтарял съм го няколко пъти, но мога пак да го повторя. 10 години се мъчих с лекарства, доктори, с манипулации, нищо. И Бог ме научи да постя по този начин. Да. И с един пост всичко изчезна и вече не помня колко години, нищо няма. Просто трябва обмяната да се нормализира. Това е нарушена обмяна. А нарушената обмяна само с молитва и пост става. Никакви лекарства не помагат. Повярвайте. Бог да ви благослови. Нали знаете за... Да, но значи това, което... Да, но приятели. Това, което сега Православната църква, нали, прави, това е Данаилов пост, да не се яде нищо от животински характер. Повощия и зеленчуци. Да. И тия мъже, нали, там се оплачи, това господача, ами ако ослабнете ми, нали, царя, какво ще каже, нищо, дай да постим една-две седмици и ще видим дали ще ослабне. Нали, аз познавам такива хора, сестри, които постят по една седмица, по две седмици, по три седмици, аз не мога да се сравнявам с те. Само на вода. И са живи, и здрави, и по-здрави, и са по-добре. Така че един, два, три, нали, на времето Православната църква, не помна сега обаче първите дни или последните дни. Сега тази седмица, която мина, беше строг пост. Три дена само на вода. И това на селото, селото, село, после ще само на вода. И хората беха здрави. И сега Иван Михов, свещеника, ми казва, отворил е на църквата там, на регистъра в църквата и са записали 1900-та година са умрели 6 души за цялата година. А 1986-та от 15 юли до 15 август вика погребахме 30 души. Само за един месец? Само за един месец. И понеже аз това казах от Анвола, и той и са му наредили там от митрополията, от Синода и е вземал книгата, регистъра там и я е дал там на Синода. Да не се говори това, да не се разкрие, че това е истина. Нали? А това е истината. Нали? Аз помня и моята баба на 92 години си ходеше и беше и други роднини, там дедо Иван, дето беше клисар. 93-4 годишен ходи си на църква. Вика, аз много вече не чувам, обаче като дойда на църква и като поседа в църквата и после излезна от там, нещо ми е леко, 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 чувствам се, че нещо ми е леко. Ма това е ходенето на църква. Какво става там? Общуваме с Божия Дух. Освещава ни Господ. Мястото е осветено, ние се освещаваме. И Господ ми изпълва със сила. Но като я приемаме, ако влизаме вътре да критикуваме, нали това не е така, това не е иначе. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата му на това място, в град София, в Правец, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!